Здравейте, приятели, абонирахте се за част 2, продължаваме. Ето ги нещата. Първо шапчицата, горнищенцето, кучето мила. Ох, как ми цепи главичката, добре ли си? Да, добре. Ето, е така, да седни. Раяне! Раяне! Линчо. Къде Чакай, дайте хора. Ето го, шапчицата. Само горнищенцето. Ще спреме, докато се пребереме. Ще спреме. Защото като сме в ресторанта няма да ни позволя да снимаме. Един път опитах да снимам. Питах дали мога да снимам и те ми забраниха и ми се скараха за това хора. Ако може до сега да съм го снимала. Ето, готов е. Само да дам кръпчето. И не се вижда главичка. Ето го. После докато се върнем. Така хора, върнахме се. Той много плака. Махаме му шапчицата. Не щеше нищо да яде. Бяхме взели храната. Но нищо не щеше да яде. Покажа как се гримирам за част 3. Май няма да ми остане време. О, мами, носа дурче. Ето. Отивам да го слагам в столчето. Мама, зайчето. Колко даваш Атанаса? Гледай бройката. О, чакай. Добре, оставя го почне да се храни с тунечки там. Това за храни. Ето ще извада гримовете, където ще се гримирам. Ето. Тук не се чуде какво има. Гланс още. Тези са червила. Ето още един гланс. Ножица, не знам за какво. И... Ай, мама ми старела. Май ще имаме части. Така, къде.